Колко дълга е една раздяла? Колко кратка е една любов? Завърта се и тръгва от начало. Житейското виенско колело. Прелита то над панера прашен, над циркове и захарен памук. Балончета раздава много страшен и леко лудно цирков шук. Внезапно шеметно се преземява въртележката човешка на брега. Но колко дълга е една раздяла и любовта къде ли е сега? Отново вдига котва колелото. Догоре пълна с хора и мечти. Пропада, пада, качва се високо, подскача, друса, скърца, но хвърчи. А на брега все още тихо чака милион години старата любов. Раздялата обаче хвана влака и няма да се върне в този живот.